Аз мисля, че Хикимян може да победи на първите. Все пак в синя София шансовете са огромни. Шансовете са огромни, защото има и много мощен екип. Едни от добрите, най-добрите IT специалисти, юристи, хора практици в областта на културата. Така че шансовете са огромни. Няма да подаряваме никой нищо. С такава кандидатура, с широка периферия, аз мисля, че ГЕРБ има реални шансове. С строго партийна кандидатура, мисля, че щяхме да се ограничим само в твърдото ядро. Аз мисля, че софиянци и този път имат възможност да избират между един много ведър, много чист, много умен и интелигентен човек, който, забележете, ще поеме някаква отговорност пред тях, ако бъде избран. Защото срастването на държавна сигурност, властта и парите, това е много опасно. Така че софиянци ще могат да изберат между двете неща.